Нига, здесь же гигит. Трома. Ей, как мы убит Widowmaker. Снять ми покажи. И то се надъхал. Ей! Оф, стая на дисхилър това, не? Да. Мъз бригит, но също ми да ми как. То. Та беше сеграта, приключи. Бе! Турът! Имат някакъв турът на бело отгоре. Никой не разбра съм там, брате, то турът му смаза. Още някой сме на Widowmaker! Загубиха предната игра, си едно сега се джунаха към нас. Тая игра ще отбързо сеш. Тя почти приключи, вече ли? Седем с тях, хиляди двеста нещо по. А тук е време? Не, Генджи. Thank you.
or no? Стая забавная игра, во! Бегана, я сейчас даю, где я сложу мечи держим. Бигана, не знаю, измажь его. Погодно, не сами сети, что до него има точно някакъв, който се добива. Някак се опитва в момента вече, някакви не са... Кога някак са се стресирали? Крикна, бие га! Трекърът максимално, зараза! Кога си ги ти снова и направо? Не, what the fuck? Играта, която си като базам и газатия. Повече тая игра, делит и толкова с... Ма някой да размазва ми от началото! Ни даже се опитваме, ти... Ни не кажеш танкове да имаме някъде. Също си имаме башча, нали? Не... Оле. 14 player killstreak. Още един от тях интересна, by the way. Let the dragon consume you! Получих някакъв? А, получих симетър кют! Такова някак си. Ей, ухима. Взех си метър кют. Да пушка да е бас ми. Ще няма направят. Ще ги си най-ними толкова. Еее! Това беше.
Easy! Easy! To są nabita. Nie to ona nie trzeba są nabiła. Mężczyźni piszki. Co na bre. Na co ona działa, nie? A skąd tylko tak długo? Fuck.